Стана. Оцелихме го. Я сега. Думай, как се казваш? Казвай де! Тотка Нанкова Тодорова. Ма по-силно. Тотка Нанкова Тодорова. Баща ти? А? Баща ти? Нанко Нанков Марков. Как ще е Нанко Марков? Ей, Родният ти баща. родния ми баща. И нали кажа, че си Бурова? Какво? Аз не снимай видео. Кажи де. Аз стои снимам. Нали трябва да се легитимираш? Бурва. Що си Бурова? Обясни де. Ще те сбурем, айде. Обясни де. Снимай и... Певски отроче ли ти е? Кой? Певски отроче ли ти е? Отрочи ми. Къде си го раждала? Майка ти в газа. Кажи де. Маляне. У Ботонец или не иде другаде? Но мама ти в газа. Оба работа. Такъв виден бизнесмен и да не щеш да кажеш къде е раждан. Партийна тайна. И що?